Днес е празника на Несебър. Още преди 120 години, когато чудотворната икона Света Богородица Милостива Елеуса е обявена за покровителка на града, денят се чества като храмов празник. По-късно, през 1992 година, с решение на Общински съвет Несебър, датата 15 август е обявена за официален празник на град Несебър. Община Несебър най-сърдечно ви кани да се присъедините към тържествата на днешния ден. На 6 сцени в града местни и гостуващи музиканти ще се погрижат за доброто ви настроение. Очакваме ви в Южния парк, пред пощата в новата част на града, на площад Месамбрия, на Старата Митрополия, на амфитеатъра, на крайбрежната алея и пред крепостните стени. Нека си кажем на здраве и си пожелаем всички мигове, прекарани в Несебър, да бъдат така безоблачни и весели, като днешния празничен ден.